16 ученици от гимназията по речно корабостроение и корабоплаване в Русе след минути ще отплават по Дунав. Те ще се обучават да управляват моторни лодки и ветроходни съдове. Подходящи ли са метеорологичните условия в момента за плаване по реката? Сега ще разберем от Теодора Озунова, която е на пряката ни линия от Яхт клуб Русе. Здравей, Теодора! Здравейте! Към този час условията за корабоплаване са добри и учениците ще могат да отплават спокойно. По информация от Агенцията за проучване и поддържане на река Дунав, няма щурмови известия. Нивото на реката е 327 см, като спадът е с 35 см за последните 24 часа, а утре се очаква ниво от 2,82 см. Температурата на водата е 22,6 градуса. Обучението на учениците от 10 и 11 клас ще е в рамките на 5 дни, но повече за това сега ще разберем от госпожа Боряна Гунева, която е представител на училището и доколкото разбрах и капитан на малък кораб. Здравейте! Здравейте! Кажете ни какви знания и умения ще получат възпитаниците на вашето училище след това обучение? Най-ценното от този проект и от това обучение всъщност е приятелството между нашите ученици и нашите домакини, които са Яхт клуб Порт Русе. И целият екип, не само председателят на Яхт клуба. На второ място, мисля, че това ще бъде един чудесен пример за учене чрез преживяване за младите хора, което е акцент изобщо в съвременните методи на обучение и на възпитание в нашето образование. И наистина се надявам много в края на този проект, т.е. това да не приключи само в рамките на тези 5 дни, а нашите млади ученици да станат достойни членове на Яхт клуб Русе. Проекта изцяло се финансира от община Русе. Да, и тук е мястото да кажем всъщност, че в учебната програма на учениците такова обучение не е заложено и всъщност това е един шанс да научат нещо повече. Да, точно така е. Те се обучават, всъщност да кажем за нашите зрители, да плават само с големи съдове. Всъщност има ли разлика в правилата при плаване на малки и големи съдове по реката? Правилата за плаване по река Дунав са едни и същи за малките и за големите съдове, но уменията и компетенциите са различни. Да, благодаря ви. Тук до мен е и капитан Диана Танасов, който е преподавател по корабоводене в гимназията. Здравейте! Кажете ни, кое е най-важното, което трябва да знаят учениците преди да се отправят по реката да плават? Най-важното е познаването, устройството на плавателните съдове, техните механизми, а също така и умелата експлоатация на механизми, устройства и спасителни средства. Какви мерки на безопасност всъщност трябва да се спазват, за да се избегнат инциденти зад борда? Както по море, така и по река, 3 са основните риска, които могат да възникнат на борд на един плавателен съд. Това са човек зад борда, пожар на борда, борба с нахлуващата вода. Нашите ученици периодично, теоретично се обучават с редица спасителни средства, противопожарни средства и други корабни средства, а в момента имаме уникалния шанс и на практика да приложим уменията. Да, благодаря ви. А сега да ви представя и учениците, които всъщност ще се обучават. Това са само част от тях. Те са от специалностите корабоплаване и експлоатация на флота и пристанищата. Здравейте! Добър ден, казвам се Адриан Великов. Да, кажете ни, плавали ли сте досега, качвали ли сте досега на плавателен съд и всъщност знанията, които имате на теория, ще ви помогнат ли сега на практика? Да, качвам съм се на кораб в учебната практика и ще се опитам през тези 5 дена да приложа това, което съм научил от моя преподавател. Благодаря. Предполагам, че този момент е доста вълнуващ за вас, но кажете ни какво е усещането да се качите на кораб и да плавате по вода? Усещането е уникално. Може ли да се сравни с нещо? Усещането е уникално, защото няма друго такова преживяване. В съприкосновението между съприкосновението на човек с водата и с въздуха няма просто такова. Може би възможността да се овладее до някъде водата и въздуха. Да, точно така. Да, благодаря ви. И един последен въпрос към Николай Елиев. Кажете ни, смятате ли да продължите и висшето си образование в тази посока и да практикувате професията корабоплаване или корабоводене? Аз не бих продължил обучението си, но ще продължа да работя по професията, която уча в момента. Какво всъщност те привлича в тази професия?
Възможността да се докоснеш с водата и всичките неща, които каза моя колега. Това е общо взето. Благодаря на всички ви за участието, а на 16-те ученици от мен и от целият екип по Пътен вятър. Това е от тук, Боряна. Благодаря ти, Теодора. Теодора Озунова от Русе.